single drop of all you got. Every single drop of all you got. Every single bit of all you have. Значи, за да преценим кой е по-силен, ще трябва да видим техните битки и враговете, с които са се изправяли. По този начин ще разберем колко силни са героите и ако може да преценим кой е посилен. Но не винаги обаче трябва да взимаме силата. Можем да вземем и бързината, издръжливостта и други. Нека започнем с Супер Соник. Той е най-популярният сред всички Соник форми. Той се е бил с силни съперници, но и се е сдобрявал с някои. Неговата най-трудна битка е била срещу Соларис. Това същество е извън реално, което означава, че е изключително, ама изключително силно. Той е от играта Sonic the Hedgehog 2006 година. Тогава обаче Соник не е бил толкова силен, отколкото сега. Въпреки това, с помощта на Silver и Shadow те побеждават Соларис. Но тъй като е получил помощ, тази битка не се брои. Ще броим битки, където само той се е бил без помощта на други. Най-силната му битка сам е срещу Supreme End от 2023-та игра Sonic Frontiers, където отключва нова версия на Super Sonic – Cyber Super Sonic. Тя само, че ще остане само в тази игра. Ето и малка част от великолепната битка. Толкова великолепна битка сигурно никой не е виждал. Друга трудна битка на Соник е срещу Dark Gaia в Sonic Unleashed. Let's do it! Time for the big finish! Sonic! I gotta take out the shield! My turn, Sonic! Hey, what are you doing, Chip? You were... wow! I'll get its attention, Sonic. You do something about this shield. I think those big snake things are creating the shield, Sonic. Looks like those snake things are its weak spot. You're on a roll! I'm still... Тази битка също е трудна. И песента прави тази битка великолепна. Супер Соник е преминавал през най-много битки спрямо всички Соник форми. Само нормалната форма го побеждава в тази категория. Сега вече е време да говорим за Dark Sonic. Dark Sonic също е великолепна форма. Лошото е, че официално е показван само веднъж. Добрата новина е, че запомнен от феновете. Дори е добавен в великолепното Sonic фенско, направено Nazu Unleashed. Ето я най-великолепната битка. You bastard! What's this? This is not what I expected. Impossible!
За съжаление, това е една от единствените битки с него. С тези битки можем да преценим средното. Супер Соник е по-издръжлив, а Дарк Соник е по-силен и двамата си имат си слабости. Според мен издръжливостта е по-важна и затова мисля, че Супер Соник е победител в тази битка,